вече се включиха в инициативата. Подробности четете в новия брой на вестник Стандарт. Вестник Труд: губим 26% от децата ни в чужбина. Само за последната година 26,13% от българчетата са напуснали училище и са заминали за чужбина със своите родители. Това сочи анализ на Просветното министерство за отпадащите и преждевременно напусналите системата ученици. Въпреки че емиграцията на децата ни намалява през последните години, от 2008 до 2012 е средно 38,65 на 100, все още тя остава тревожно висока. По-притеснителното е, че не е ясно какво става с обучението на тези деца, след като напуснат България. За съжаление, няма достатъчно добри механизми, чрез които да се следи този процес в страните, в които има най-голям емигрантски поток от българи, се казва в документа на Министерството. Проблемът е, че тези ученици могат да минат в графа неграмотни,